От света, в Алепо, вторият по важност град в Сирия, е била убита японска журналистка, която отразявала боевете между бунтовниците и правителствените сили. Тялото на Мика Ямамото било намерено в източен район на града, където избухнали ожесточени сражения. Междувременно Сирийският център за наблюдение на човешките права съобщи за други изчезнали репортери, а Рабин, работещ за американска медия, ливанка и турски журналист. Войските на режима атакуваха вчера с авиация и танкове позициите на бунтовниците в Дамаск и в други населени места в Южна Сирия, предаде Associated Press. Убити са най-малко 100 души в края на свещения месец Рамазан.